И здравейте хора, аз съм Стилян и днес ще ви кажа за един филм, който гледах миналата седмица. Филмът се казва Последен дъх и е по действителен случай и е от 2025 година. Филмът се разправя за опитни гуморкачи, които трябва да подменят някакви тръби в Северно море, мисля, че. И обаче всичко се обърква, защото хвърля една ужасна буря. И вместо да се спаси целият екипаж, почти всички гуморкачи, те са на групи, една група пращат, която да оправят там тръбите за газ. Обаче, че един човек остава и трябва него да спасят. Просто гледайте целият филм, той е по действителен случай и доста интересен. Можете да го намерите в Залмундата с български субтитри. Филмът е доста интересен, ще разберете защо. И го спасяват накрая този човек. И общо взето това е. Филмът е от 2025 година, е доста интересен и препоръчвам да го гледате. Последно казвам, че се казва Последен дъх, ако някой не е разбрал. И това е. Това беше всичко от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. И ако е така, праснете един лайк. Абонирайте се за канала ми с камбанка, че да получавате известия, когато кача ново видео. Последвайте ми в Instagram, линк в описанието към мой Instagram профил. Ще има линк до описанието към мой Instagram. И към моя Gamers канал ще има линк в описанието, там качвам видео в другия ми канал, който е Gamers. Аз бях Стилян и до нови срещи. Чао, чао!